Здравей, мило дете! Тази вечер ще ти разкажа приказка за лека нощ. Избрала съм приказката за тримата братя и златната ябълка, която е разказана от ангел Кралича. И така. Една жена имала трима синове. В градината на къщата им растяло чудно ябълко дърво. Всяка година то раждало само по една ябълка, но не каква да е, а златна. Обаче в нощта, когато ябълката озрявала и така заблестявала между клоните, че цялата градина гревала, долетела една хала и откъсвала златната ябълка. Една година, щом дошло време ябълката да озрее, най-големия син рекал на майка си: "Мале, ще отида да вардя ябълката. Дай ми един нож и орехи, та да не заспя." Седнал най-големия син под ябълката и започнал да троши орехи. Изведнъж задухал силен вятър. Дърветата се превели чак в земята. Тъмен облак закрил луната и звездите, от него се спуснала халата, грабнала златната ябълка и докато големия син се усети, отлетял. На другата година средния син казал на майка си: "Мале, отивам да вардя ябълката. Дай ми един нож и орехи, че тръгвам." Седнал той под ябълката, ала се улисал да троши и да еди орехи и така не разбрал как халата дошла, несла ябълката и изчезнала с нея. На третата година дошъл ред на най-малкия си. "Мале, този път аз ще вардя ябълката. Дай ми ножа." И вечерта се качил на дървото, седнал в клоните близо до ябълката и зачакал. Към полунощ се дочуло силно бучение. Въздухът затреперил и халата се стрелнала към златната ябълка. Тогава най-малкият брат изведнъж скочил и с нож в ръка се хвърлил към чудовището. Започнала такава борба, че чак земята се разтресла. Най-малкият син се бил в нашки, е страшно нападал халата. Най-накрая нанесъл силен удар с ножа. Тя изревала от болка, плеснала с криле и смъка се вдигнала към облаците. Най-малкият син откъснал златната ябълка и отнесъл на майка си. Това време по-големите братя спели така дълго, че той едва ги събудил, за да тръгнат да търсят ранената хала. Следите от кръвта на раненото чудовище водили до една пещера. Толкова тъмно и толкова дълбока, че дъното й не се виждало. Най-големият брат рекал, че е най-голям нак и поискал него да спуснат в пещерата. Вързали го с едно въже през кръста, спуснали го, но когато стигнал до средата, той се изплашил и заклатил силно въжето, за да го изтеглят. След него се спуснал средният брат, но и той се изплашил и закачил го. Най-после дошъл редът на най-малкия. Той казал: "Сега аз ще сляза долу. Щом поклатя въжето един път, спускайте му. Поклатя ли го два пъти и стеглете ме." Братята го вързали и започнали да го спускат. Спускали го и най-после на третия ден той слязал на дъното на пещерата. Повървял малко и намерил двореца на халата. В градината пред двореца седели три хубави девойки. Двете играели с златни ябълки, а третата, най-малката и най-хубавата, си подхвърлила не златна, а най-обикновена ябълка. "Девойки, пусни ме да вляза", виктал момъкът. "Върни се назад иначе", изплашила се най-малката. "Ако ти види халата, ще ти изяде, толкова е разярена." Отиде да ми донесе златна ябълка, но се върна цялата обляна в кръв. Бягай, докато не те е усетил. Момъкът не е послушал, прескочил градата на градината. Влязъл в двореца и след малко се чул страховит рев. Най-малкият брат убил халата, освободил девойките, които били пленени църкини, и ги отвел при въжето в дъното на пещерата. Взел първата и дръпнал въжето два пъти. Братята изтеглили девойката. Вързала средната и стеглили и нея. Останала най-малката е най-хубава.
Момъкът е рекал: Ти изтеглят и видят колко си хубава. Братята ми ще се скарат за тебе и няма да искат да ме изтеглят. Ако пък аз изляза най-напред, а след това изтеглим тебе, нещо тук може да ти се случи и аз няма да мога да ти се притека на помощ. Затова ти ще се качиш преди мене, а ако ме обичат, братята ми ще изварят и мен. Ако ли пък не, все някак ще се оправя. Тогава девойката рекла: Вземи този пръстен. Давам ти го, защото ми харесваш. Ако горе се карат за мене, ще кажа, че ще се омъжа за този, който ми направи дрехи самотвори. А такива дрехи може да ми даде само човек, колкото този пръстен. Ако братята ти не те изтегнат, ти ще постоиш още малко тук, после земята ще се отвори и ще полетиш още по-надолу. Там има два овена – бял и черен. Паднеш ли върху белия, той ще ти изнесе на белия свят. Паднеш ли върху черния, той ще ти отнесе на долната земя. Това време братята започнали да теглят въжето, а мамъкът взел пръстена и се сбудувала с девойката. После зачакал да спуснат въжето и за него, ала на празно. Тогава земята се разтворила, най-малкият брат полетял надолу, паднал върху черния овен. Той го понесъл още по-надолу към долната земя, върлил го там и изчезнал. Клетият момък тръгнал на където му виждат очите. Повървял малко и стигнал до една каштурка в края на голям град. Там живеела бабичка, която никого си нямала и прибрала момъка да престъпи при нея. За вечеря бабичката почнала да меси хляб, но вместо с вода го месила със сълзи. Защо плачеш, бабо? Защо месиш хляба със сълзите си? Свило се сърцето на добрия момък. Как да не плача, сине? Един змей се е появил тук и не ни позволява вода да се налеем. Ако не му дадем, да изяде някое момиче. Аз имах 6 дъщери. Давах, нито една не ми остана. Змеят вече цяла година не е пускал водата. Днес цара изпрати дъщеря си да глътне змея, да се насити и да отвори реките. Утре ще имаме вода. Щом чул това, момъкът скочил, разпитал бабичката къде е царската дъщеря и хукнал право натам. Стигнал точно когато зярат се спускал към вързаната за едно дърво църкви. Като видял най-малкият брат, чудовището изревало грозно и трите му глави избълвали големи огнени пламъци. Момъкът не трепнал и с един удар отсякал и трите глави. Змеят издъхнал и в същия миг всички реки, извори, потоци и чешми царството рукнали. Когато царската дъщеря се върнала жива и здрава в двореца заедно с момъка, царят не повярвал на очите си. Кажи какво искаш, юначе. Ако пожелаеш, давам ти цялото си царство. Не искам нищо, царю, отговорил най-малкият брат. Само искам да изляза на нашата земя. Замислил се царят. Това не е по силите ми. Ако намериш някой, който може да ти отнесе, ще дам всичко, каквото потребва. Тогава момъкът се спуснал да разпитва кой може да го изнесе на горната земя. Един човек му казал да попита орлицата, дето мъти и се не може да отвъжи орлетата си. Защото на едно голямо дърво на края на гората имало змия, която всяка година ги изяжда. Отишъл момъкът по дървото, легнал и заспал. По едно време орлетата се разпищели и той се събудил. Като погледнал нагоре, видял триглава змия да лази по дървото. Станал и с един замах отсякал и трите глави. Като полетели орлицата и орела, спуснали се към момъка да го изкълват. Но малките орлета реки: Този човек уби триглавата змия и ни спаси. Тогава орлите казали на момъка: Ей, юначе,
Кажи какво добро искаш да направим за теб. Нищо не искам. Искам само да ме изнесете на горната земя. Пре, казал стария орел, ще ти изнеса. Само че изхрани две родени днес пилочета. Като пораснат, заколи ги, нарежи месото им на парчета. След това напълни едната кожа с месото, а другата кожа с вода. Направи една клетка, завържи с железни вериги, сложи вътре кожите. Тогава ме извикай. Момъкът отишъл пред царя и царят наредил да направи каквото орелът искал. Когато всичко било готово, той долетял. Блеск в клетката, рекла птицата на най-малкия брат. Аз ще ти понеса нагоре. Като кажа га, ще ми даваш месо. Каже ли пил, ще ми даваш вода. Летнал орелът и понесал юнака. Кажал ли га, юнакът му давал месо. Кажал ли пил, давал му вода. Но приготвеното месо не стигнало и момъкът тивкомълком започнал да реже от нозете си. Най-сетне стигнали горната земя. Хайде, юначе! Вставай и тръгвай, вече си у дома. Не мога да ходя. Рязах месо от нозете си да те храня, докато стигнем. Тогава орелът погалял краката на момъка с перата на крилата си, те оздравели и той скочил и се запътил към къщи. Там братята ми още се карали за най-малката девойка. Щом видяла юнака, тя се зарадвала и рекла: искам дрехи самотворни. Който ми ги даде, него ще взема. Сетил се най-малкият брат за пръстена. Гледнал го и мигом се появили дрехи самотворни и засияли с чудна хубост. После вдигнали сватба и три дни и нощи яли, пили и се веселили поклоните на ябълката. А тя и до ден днешен всяка година ражда по една златна ябълка. А сега, мило дете, желая ти лека нощка!